Ето каква е моята рутина на 44 години. Измивам лицето си с пяната на Шимани. След пяната нанасям крема за очи и устни с леки потупващи движения. Аз съм го и върху назолабиалните гънки и върху устните. Той е с натурални съставки и натурални консерванти, така че няма проблеми да го нанасяте върху устните. Трета стъпка от рутината използвам Бофи серума с колаген и Edelweiss, който има хидратиращо и анти-ейдж действие. Може да се използва и при мазна кожа. Усещането е страхотно, серума няма изкуствен аромат, няма изкуствени цветове. Може да се нанася на лице, шия и деколте. За през нощта нанасям лифтинг крема на Шимани, който освен хидратиращо има и стягащо действие. Както знаете, след 25 години кожата ни се отпуска, производството на колаген и еластин се забавят. А крема на Шимани има малка молекула на колагена, той прониква в дълбоките слоеве на кожата и действа на молекулярно ниво за образуване на собствен колаген. Това е цялата ми рутина. Напишете ми в коментар, пробвали ли сте продуктите на Шимани.